Здравейте! Аз съм Ива и днес ще ви покажа как да достигнете до първата си лицева опора. Всичко, което ще ви демонстрирам, ще може да го направите както в фитнес зала, така и в домашни условия. В този клип ще ви покажа 6 стъпки, през които всеки един напълно начинаещ ще трябва да премине. Вие, разбира се, не е нужно да преминавате през всички стъпки, ако имате достатъчно сила да преминете през първа, втора, трета и дори четвърта стъпка. Така че вие преценете според вашите възможности от коя стъпка да започнете. След като изяснихме това, нека да започваме. Първата стъпка е лицеви опори срещу стена, като повечето от вас ще трябва да прескочат тази стъпка, но все пак съм я сложила, както казах, за тези, които са напълно начинаещи. Колкото по-близо стоите до стената, толкова по-лесно ще ви бъде и съответно колкото по-отдалечени сте от нея, ще ви бъде по-трудно. Може да започнете от по-близо и постепенно да се отдалечавате, ако това е необходимо. Тук трябва да можете да направите 3 серии по 20 повторения без проблем, за да преминете към следващата стъпка. Преминаваме към стъпка номер 2, която е лицеви опори на колена върху пейка или върху нещо такава височина, или ако тренирате у дома, може да ги направите върху дивана или леглото. Крайната цел е да може да направите 3 серии по 15 повторения, като нека приемем, че тук не можете от първия път да направите 3 серии по 15 повторения, а успявате да направите, например, 3 серии по около 8 повторения. Тогава, след тези 3 серии, ще направите още 2 допълнителни серии от упражнението в стъпка 1, което е лицеви опори срещу стена. Там правите колкото повторения можете. Добавянето на тези 2 допълнителни серии от предходната по-лесна стъпка на лицевите опори ще ви помогне по-бързо да прогресирате и да достигнете крайната цел на дадената стъпка. След като достигнете 3 серии по 15 повторения, преминавате към трета стъпка, която е лицеви опори на колене или женски лицеви опори. Крайната цел тук е 3 серии по 10 повторения. Правите отново 3 серии по колкото повторения можете, без да достигате до отказ. Например, да кажем, че правите първа серия 9, втора серия 8 и трета серия 7 повторения. След тези серии правите още 2 допълнителни серии от упражнението от стъпка номер 2. Тоест лицевите опори на колена върху пейка, по колкото повторения можете, отново без да достигате до отказ. След като успеете да направите 3 серии по 10 повторения от лицевите на колене, т.е. третата стъпка, преминавате към четвърта стъпка, която е негативна фаза на лицевата опора, слагане на коленете и лицева опора от колене или женска лицева опора. Не знам дали така обяснено разбрахте какво искам да кажа, така че просто го вижте на клипа. Крайната цел и тук отново е 3 серии по 10 повторения. Отново прилагаме същата прогресия, правите 3 серии по колкото повторения можете, без да достигате до отказ и след това добавяте още 2 серии от предходната стъпка, т.е. стъпка номер 3, лицеви опори на колене и от нея правите колкото повторения можете, без да достигате до отказ. Защо постоянно казвам без да достигате до отказ, ще ви обясня в края на клипа. И след като достигнете 3 серии по 10 повторения на тази четвърта стъпка, сте готови да преминете към петата последна стъпка преди същинската пълна лицева опора. Петата стъпка е полулицева опора с топка под гърдите или под корема. Сложете топката там, където ви е най-удобно, не е от голямо значение. Ако не разполагате с топка, може да сложите нещо друго отдолу, което да ви спира. Бъдете креативни. Крайната цел тук е 3 серии по 8 повторения. Както вече разбрахте, и тук се повтаря същата схема на прогресия. Правите 3 серии по колкото повторения можете, без да достигате до отказ. И след това правите 2 допълнителни серии от стъпка номер 4, по колкото повторения можете без отказ. След като достигнете крайната цел на стъпка номер 5, би трябвало да можете да направите поне една пълна лицева опора. След като вече можете да направите пълни лицеви опори, правете няколко серии от тях, по колкото повторения можете. И след това може да включите още няколко серии от някои от предходните стъпки, за да прогресирате по-лесно. Може да правите лицевите опори от 2 до 4 пъти на седмица, като е добре да имате поне един почивен ден между дните, в които ги правите. Също така, както казах, може да ги изпълнявате в домашни условия или да ги прибавите към вашата тренировъчна програма във фитнеса. Сега ще ви обясня защо постоянно повтарях да не правите сериите до отказ.
Когато тренираме до отказ, това води до забавяне на нашето възстановяване след тренировка. И ако тренирате лицеви опори, например 3 или 4 пъти на седмица и тренирате до отказ всяка тренировка, то шанса да не се възстановите напълно до следващата тренировка е много голям и може това да доведе до забавяне на вашия прогрес. Като за пример, ако правите 8-то си повторение и не сте сигурен дали ще успеете да направите 9-то си повторение, тогава по-добре спрете. Ако правите лицевите опори веднъж или два пъти на седмица, може би тренирането до отказ няма да ви попречи, но ако ги правите 3 или 4 пъти, определено имате това в предвид. Ако сте напълно начинаещи и сте на първата или втората стъпка, не се замисляте чак толкова върху това. И не на последно място, изпълнявайте лицевата опора с правилна форма и прогресирайте само тогава, когато сте готови, а не да бързате да прогресирате и за сметка на това да развалите формата на изпълнение. Относно правилната форма, стегнете дупето и корема, за да поддържате тялото в една линия. Вратът ви трябва да го поддържате в една линия с гръбначния стълб, т.е. погледът ви да бъде леко надолу, а не напред или нагоре, за да не предизвикате излишно напрежение във врата. Лактите ви трябва да се пребрани навътре на около 45 градуса от тялото, а не да са напълно отворени навън, за да не създадете излишно напрежение в рамената става. Като за финал, нека преминем през изпълнението на всички стъпки отново. Това е за сега от мен. Надявам се клипът да ви е бил интересен и полезен. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Също така, напишете долу в коментарите на коя стъпка се намирате в момента и какви видеа бихте желали да виждате от мен. Благодаря ви за отделеното време и до скоро!